Съвети за духовно развитие. Лекция номер 4. Трудите ли се достатъчно? Само човек, който изпълнява добре всичките си земни задачи, може да привлече вниманието на висшите невидими същества и да напредва в духовното. Онези, които по половин или цял ден стоят пред компютрите и умуват върху духовни въпроси, четат всичките псевдодуховни боклуци, излезли напоследък, примиряват се с хаоса и мърсотията в държавата, не допринасят с нищо за прогреса на обществото и народа си и мислят, че се развиват духовно, дълбоко се заблуждават. Те изостават по всички линии, и земни, и духовни, и могат да се свързват само с изостаналите нисши, невидими свет същества. Такива хора са в голяма опасност. Само човек, който става рано, започва деня си с кратка молитва и благодарност към Бога, труди се упорито през целия ден, изпълнява добре всичките си домашни задължения, помага на другите и върши неплатена обществена работа, и когато дойде вечерта, той е смъртно уморен, но отдели 10-15 минути за общение с Бога преди да заспи, само такъв човек може да се развива духовно. Не може по цял ден да се гледа към небето и да се четат молитви, когато земята около него кипи от неуредици, несправедливости и мърсотия. Не забравяйте, ние сме земни хора, имаме големи земни задачи за изпълнение и те са първостепенните. Важното е при изпълнение на земните си задачи човек да не стане дълбоко материален, да не забравя, че има Бог и да знае, че неговият истински дом е небесен, но е дошъл на земята да засвидетелства своите умения и да превърне земята в рай, в едно прекрасно място за живеене. Да осъзнае, че общественият ред е задължение на всеки и всеки е длъжен да работи за усъвършенстването му. Активни, съвестни хора са нужни на обществото и на Вселената, и само активните напредват. Поучете се от Бялото братство, например. Десетилетия наред след смъртта на учителя Петър Дънов, те се молят упорито, посрещат слънцето, играят паневритмия, слушат всяка седмица беседи, живеят в един затворен кръг, не са активен фактор в обществото, не са в предната линия за борба с неуредиците и чакат на Бога да оправи държавата им. И какво са постигнали? Няма нито един между тях, който да е напреднал духовно. Напротив, мнозинството се е свързало с нисши невидими сили и неколцина дори умряха в опити за отваряне на духовните си центрове. Висшият духовен свят обича и подкрепя хората, които се трудят от сутрин до вечер, които имат будна обществена съвест и работят доброволно за общото, които имат здрави мускули и силни ръце от трудолюбие, както и здрав разум. Вие такива хора ли сте? Защото само чрез упорит земен труд ще привлечете вниманието на висшия свят и ще ви се помага да растете духовно.